96-02-11. Нататък няма да кажа. Ти кой си човек? Аз съм Вятър. Ами аз съм Велизар с всичките недостатъци и качества. Недялко ти? Шевлиевски, Старозагорец във Варна. Аз в по-голямата част от деня съм себе си. А ти кой си? И аз не знам. След 19 часа се опитвам да бъда някой друг. Смисъл търси. Риболовни дестинации. Щастието и смисъл. Малки неща, които ме правят щастливо. Нови предизвикателства. Добро, красота и истина. Търся себе си. О! Търсещия баланс между смешното и драмата. В тълпата местата се сменят. Където има място, там. Никой няма да те остави да си на едно място. В тълпата местата не са много хубави. Много мразя тълпата. Аз няма да ви отговоря. Не, аз простата мога да открия във всичко, ако реша. Аз се откривам в малките жестове, в честността и споделените мигове на тишина. Всичко, което ни заобикаля. Малките неща. Морето, звездите и да. И всичко, което може да направи щастлив и да те усмихне. Кивам в слънцето, което полепнем по стената. И във въздишката. Аз се откривам в добротата, в автентичността у хората и навсякъде около нас. Ако случайно някъде липсва, се опитвам да си я създам. Аз в детето и в театъра. Тайна. За ужасно скъпа и луксозна яхта. Мечтая накрая да се усмихна и да знам, че нищо не съм пропуснал заради себе си. Да стигна там, където все още не съм стигнала. Аз мечтая за приключения. Добре. Мечтая да стигна онова, към което съм се протегнала. За скок с парашут. Аре, бе. От самолет, разбира се. От самолет. Mm. За море, за дъжд, за музика и за любов. Аз съм много меркантилен. Хората постигнали много. Картини. Не отдали се на самозабравата. Музика. Е това, че имам неща за постигане. Представление. Хората на изкуството. Любовта, хората, техните истории. Театър. А те какво те вдъхновява? Ох, аз тук съм си го записала, защото не мога да го запомня, но любов, музика. Човек, природа, адреналин, театър, хубава книга, танц, предизвикателство, пътуване, изненади и сънища. Живота си и хората в него. Съдбата. Семейството и за хората около мен. Че съм жива, че съществувам и че съм здрава. Сигурна ли си? Дарен съм, че имам много хора около мен, прекрасни, които ми вдъхват кураж да продължавам напред. Аз от тях ли съм? Ми да кажем. Ей, много си мило, изпросих си го. Аз за живота ми до тук. За семейството, за възможностите и че мога да усещам. И за кафето. И за късмета си. Мен брат ми най-често ме размива. Мен често това, което след време ще ме разплаче. Джим Кери. Джим Кери. А не. Дай велике. Много ясно. Същото, което и ме вдъхновява, може да ме разсмее. Абсурда. Лигнята на хората. Най-якото нещо. Това в момента. Мен това много ме размива. Спомените като цяло. Аз плачу много лесно. И на мен не ми трябва много да се разчувствам. А ти? Мен напоследък разминаването. На пешеходната пътека. Аз съм чувствителна натура. И прашинка може да ме разплаче. О, миличко, тебе. Душни ме. Мен Джим Кери. Пак ли Джим Кери? Да, много е добър. И трагедията, разбира се. Вина и липса. Изгрев. Аз и в двете откривам различна красота, но моите цветове са на залеза. Аз ще кажа, което се случи да е по-тихо. Много обичам тишината. Изгрев. А аз съм залез. И аз съм изгрев. И двете. И двете. Ти? Аз залеза, лупи се, изгрева е много разно. Залеза ми звънна. Залеза се обади. Космосът погледнат от Земята и Земята погледната от космоса. Обратната страна на Луната. Земята като част от космоса. И в двете понякога е тясно да откриеш това, което търсиш. На мен Земята ми е достатъчна. Не са ли те едно цяло? Космоса много ясно. Ще бъде много ясно, защото там е много по-интересно. Аз съм точно обратното. Какво не знаят хората за теб? Това вече хората го разбраха, обаче пак ще си го кажа. Че мога да завия кружка, да познавам всички инструменти от бита, всички инструменти, които мъжете трябва да познават, аз ги познавам, но не мога да сготвя пиле с ориз. Че чувам всичко, ама си мълча. Скрита ли мълка? А, не, бе. Еми тайните не се ги казват. Че хъркам. Каквото и да знаят, че е безполезно знание. Нещо, което може би не трябва да знаят.
да следвам щастието и да не правя компромиси. Инстинкт за обичане. Инстинкта на самосъхранението. А и също да не спирам. Да се запазиш цял. Физически. И психически. Ако можеше да мисли, сърцето би спряло да бие. Човек съм и нищо човешко не ми е чуждо. Теренци. Знам, че ние сме същества, създадени от пръст, но желанията ни идват от звездите. На думите им трябва свобода, а на мечтите смелост и закрила. На любовта и трябва тишина, достатъчно е да я има. Мария Лалева. След като има смърт, моментално живота става абсурден. Амалия Родригеш. Когато силата на любовта победи силата към властта, светът ще познае мира. Джими Хендрикс. Нашите майки ни раждат, клекнали над отворения гроб, светлината блясва за миг и после отново пада нощ. Брекет. Еми, много е хубаво. Ако искате щастлив живот, обвържете го с цела, не с хора или неща. Айнштайн. Да го отвържем. Обвържете. Аха. Тихо. Кой е твоят инстинкт? Ох, аз бях го написала, но не мога да го прочета и не мога да го обясня. Това е много тъп въпрос, защото аз съм го измислил, нямам представа. Хората е абсурдно. Много хубаво съм го казала ето тук. И аз добре съм го казала. Но ти как си го казвам? Че не са ли те едно лице? Едно цяло. Тук е сладка. Ох, нали? Да, ще направиш монтаж, защото то просто. А? Ти. Така много яко. Ти. Що само ме иронизираш, не мога разбера. На всеки отговор. Не.